Седни с изправен гръбнак, перпендикулярен на пода. Отпусни ниската част на кръста. Издължи гръбнака. Направи един кръг с раменете назад. Отвори гръдния кош и сърдечния център. Отпусни брадичката, издължи врата. И фокусирай вниманието си върху усещанията на физическото тяло, без да анализираш, позволявайки на всичко да съществува такова каквото е. Отпусни всеки мускул, от който нямаш нужда. Отпусни брадичката, издължи врата. И фокусирай вниманието си върху дишането. Нека да остане бавно и дълбоко, като се опитваш да изтеглиш въздуха максимално надолу към ниската част на корема. Първо напълваме ниската част на корема, след това ребрата и най-накрая ключиците и издишваме в обратния ред, освобождавайки въздуха първо от ключиците, после от средната част на тялото и най-накрая прибираме пъпа навътре, за да изтласкаме целият остатъчен въздух. През затворените си очи насочи вниманието на точката между веждите. Постави ръцете в молитвената поза, притисни длани, притисни палци към гръдната кост. Вдишай дълбоко. Издишай. И вдишай, за да започнем с 3 повторения на началната мантра Онг Намо Гурудев Намо. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Вдишай дълбоко. Задържи за момент, притисни длани. Издишай, отпусни. Постави лявата ръка в гьян мудра, т.е. върховете на палеца и показалеца се допират, трите пръста са събрани, дланта гледа нагоре и почива върху лявото коляно. Свиваме пръстите на дясната ръка, така че само показалеца и палеца да останат отворени. Запушваме дясната ноздра и вдишваме бавно и дълбоко с лявата. След което сменяме ноздрите. Издишваме през дясната, след като вдишваме отново през дясната. Сменяме ноздри, издишваме през лявата. Вдишваме през лявата. И продължаваме така да сменяме ноздри, вдишвайки там, откъдето сме издишали, за 3 минутки. Нека да започнем.
Вдишайте дълбоко. Издишайте, отпуснете ръката в скута. Останете за момент с затворени очи. Абсорбирайте усещанията си. Забележете мислите си, настроението, състоянието на физическото си тяло. Поставете ръцете в молитвената поза, за да завършим с 3 сат нам. Вдишайте. Нам. Nam. Nam. Сатнам. Прекрасен ден!